Everybody comes to Hollywood. They wanna make it in the neighborhood. They like the smell of it in Hollywood. How could it hurt you when it looks so good? Най-бляскавата двойка на Холивуд приключи приказката си с гръм и трясък. Анджелина Джоли подаде молба за развод и обяви край на брака си с брат Пит с начална дата 15 септември. Това беше най-обсъжданата и най-споделената новина днес в световен мащаб. Плачат ли богатите и красивите? И какви са причините за края на Бранджелина? Това ще говорим в студиото. Първо обаче подробности за звездната двойка. 12 години след като Анджелина Джоли и брат Пит взривиха света с новината, че са заедно, го направиха отново. С тази разлика, че този път се развеждат. След 2 години, като госпожа Пит, актрисата подаде молба за развод. За сега причините са в рамките на спекулациите. Според едни, Джоли е недоволна от строгостта на брат Пит към 6-те им деца. Според други, Пит е изневерил с французойката Марион Котияр, с която се срещнаха на снимките на филма «Съюзени». По подобен начин започна и романът им с Джоли, която го отмъкна от Дженифър Анистън, докато двамата снимаха касовия хит «Мистър и Миси Смит». Анджелина е поискала попечителството над 6-те деца на двойката. За същото е настоял и брат Пит. Това е трети брак на Анджелина Джоли и втори на брат Пит. Тя беше омъжена за актьорите Били Боб Торнтън и Джони Ли Милър, а той за любимката на Америка Дженифър Анистън. Състоянието на Джоли се оценява на 240 милиона долара, а това на съпругът и на 200. И двамата актьори са оглавявали редица класации за красота, влияние, богатство и сексапил. Абе, поправете ме, ако се лъжа, обаче за първи път чувам жена да не иска издръжка. Ми, много хубаво. А? Така ли е? Това е безпрецедент. Да, безпрецедент. Никога не съм чувал жена да не иска издръжка. Добре, имаш ли обяснение, например, защо това е толкова коментирано? Защо има толкова преглеждания в социалните мрежи? Беше breaking news на CNN. Да, знаеш ли какво написа Vogue? Днес умря любовта. Общо взето, защото просто приказката пак за пореден път не се получи. Това е причината, според мен. В смисъл, защото беше внушено преди това на аудиторията, че това е голямата любов. Да, голямата любов на Холивуд. И защото двамата са толкова красиви, толкова успешни, толкова богати, толкова известни, толкова готини, че нали някакси и всички, и включително и аз, искахме този път да се получи тая приказка. Обаче това е положението. Аз не бях изненадан, понеже съм страшен киноман. И гледах By the Sea. И там нещата са разказани. Там става ясно, че ще има развод. Че всичко е свършило, че са несъвместими един с друг. За мен даже малко късно се случва това нещо, тъй като лично аз винаги съм бил скептик. Прекалено съвършено изглеждаше всичко това. И този казус можем да разгледаме от две страни. От една страна всички сме хора. Женим се, развеждаме се, деца, осиновяваме. Да, ако питате, примерно, някой бракоразводен адвокат, той ще ви каже 99% от нещата са закопани пари в разделянето. Някакви много тежки несъответствия. А в случая, ето, дори тя не иска издръжка. Може ли наистина богатите и красивите да плачат? Разбира се, те са хора като всички нас, но да им забравяме, че тук е много по-особена ситуацията, тъй като те са под светлините на прожекторите. Те са непрекъснато експонирани, дори бих казал преекспонирани. Целият този старателно граден имидж през последните години показва, че в крайна сметка има нещо, което не е било така, както изглежда. Защото каква беше Анджелина Джоли преди 10 или 15 години? Лошото момиче. Лично на мен тогава ми харесваше повече. На мен пък много ми хареса и ме респектира, когато тя направи тази доста непопулярно в Холивуд решение за мастектомията, която отрязва двете си гърди. Аз мисля, че там е закопано заровено кучето. Той самия, примерно, или там четох някакво писмо, което му се приписва на него, може би не е вярно. Как е подкрепил? Че е подкрепил и така нататък, но... Според мен той подкрепеше искрено, но може би нещо се е получило наистина по-нататък между в отношенията им, и то не заради друго, защото тя много се е вживяла в ролята на вече не на дивата, луда такава жена с много, много ексцентрична, екзотична красавица, а по-скоро като майка, като човек, който има мисия в
Петров, тя, знаете, и освен това посланник на добра воля на ОНЕ и така нататък, човек, който иска да научи жените, например, да се преглежда, както беше този случай. Тя не си замълча, напротив, направи го публично, след това разказа историята си, каза с идеята да учи жените, че трябва да ходят на прегледи и да мислят превентивно, защото трябва да имат деца да отглеждат и трябва да, така, да бъдат внимателни към здравето си като майки. Тоест, обаче тук тя израсна една идея, според мен, повече, отколкото обикновените холивудски актриси. Докато брат си остана... Пак, да, ето. Е, добре, добре. Разбираш, тя израства. Тя израства. Не, тя става кисела, не, тя става лоша, защото наистина се бори за живота си и човек коренно се променя и характера му се променя. А просто тя израства. А той остава надолу. Така, така. Да. Тя е добре. Зряла. Крит, ти какво мислиш сега? Аз мисля, че проблема в тяхното семейство не е от вчера или от преди една-две години. Не случайно те ги развеждат още в момента, в който се минаха под венчилото. А да не говорим и през останалите години, ги разделя многократно. Според мен по-скоро, може би, те се славят и с изключително отворената връзка, нали, от преди това. Даже се говори за бисексуалността не само на Анджелина Джоли, а бисексуалността на Брад Пит, което може вече само да гадаем дали наистина... Тия хора всъщност... са запалили ушите. Вие представете ли си колко студия в момента се обсъжда това нещо? Направо те са изгорели. Добре, искаш ли нещо да допълниш? Да. Да. Сега, първо, смущаващо е едно обстоятелство и това са мотивите за развод. Значи, до този момент, това, което Брад Пит казва, то е, че изпитва съжаление за станалото, че най-важното са децата и в този дух. Докато мотивите за развод от страна на Анджелина Джоли включват едно, две, три много тежки обвинения. Ама те не са официалните обвинения. Че той е... Значи не са официални. Официално е записано наркотици. Единствено и само... Официално е тежки различия. И за децата. Да. Непроводими различия. Значи няма официално. За това са разни табуи, те си интерпретират. Сега се връщам на началото, тъй като втората част от целия този казус може би е по-интересна, защото не бива да бъдем лековерни, не бива да бъдем наивни. През всичките ми уважения към това, което казваш за нейната лепта към хуманизма, към децата и т.н., все пак на първо място това е старателно изграждане имидж. Подобно на Жаки Кенеди, Анджелина Джоли контролира, и то през последните 10 години много, много прецизно, всяка една своя публична изява. Тя одобрява предварително какви въпроси да й се зададат, как да се снима и така нататък. Тоест, този имидж, който се изгражда толкова старателно, в крайна сметка, не говоря само за нея като личност, а въобще за тази идилия, за това, за което Бог тъгува или може би много други жени повярвали в тази приказка, се спуква като сапунен мехур, просто защото не е вярно. За мен не е вярно. Значи истинският имидж, позитивната репутация е тогава, когато се основава на здрави ценности, когато реално в този публичен образ са залегнали качествата на личността или пък на личностите. В е много трудно изобщо да имаш ценности. Там обикновено хората, дори най-големите таланти, просто не издържат на цялата публичност и тая хищна страст, с която ето и ние в момента ги обсъждаме, оглозгваме и така нататък, и просто не издържат чисто психически, те се разпадат. И ние го виждаме много многократно, за съжаление, в такива трагични примери, колко самоубийства станаха само последната година на големи актьори. И за които наистина ми е ужасно мъчно, като Роби Уилямс, като Симур, Филип Симур и така нататък и така нататък. Това непрекъснато се случва в Холивуд. Там, за съжаление, да не говорим, сещам се за Еми Лайнхаус, която е малко по-различна история, защото не е Холивуд, но е пак една жертва на публичността. Така че ми се ще и това да кажем. Добре, нека да не ги съжаляваме холивудските актьори. Ами защо? Толкова хора има, които са стресирани, живеят много зле. Нека да не отиваме на такава крайност. А какво ще кажем за изневерите на Брад Пит? Вярно ли е това? Възможно ли е това да е основание? Анджелина Джоли има ли? Вече? Това е очивелица, според мен. Тясно скроените хора. Това е очивелица. Аз се опитвам на това младото момче Даниел Петканов да му обяснявам някакви неща. И според мен е... А той вдява ли? Абе, кога в ден е, кога не е. Повечето не вдява. А според мен има следното нещо. Живота стана просто много бърз. Темпото на живота е страшно бързо вече.
Това е първото, което изхабява връзките на хората. Независимо колко се обичат, колко са богати, колко са бедни, няма никакво значение. Просто страшно бързо се въртат нещата. Така е. Това е първото. Второто нещо, което е, никога не трябва да забравяме, че ако днес сме се срещнали такива, каквито сме в момента, след година, две, три, четири, пет, може да сме коренно различни. А 12 години са доста дълго да, време. А ето в нейния случай, тя преживява такива тежки операции. Борба за живот. В същото време... Шест деца друг... също не е, да. Не е малко. Стана не, режисьор. Тя не ги гледа шест деца. Да не пропускаме това, че стана режисьор много... и много така обяснение има свързани с това, че вече нейните стереотипи много са нарушени и че това на практика води и до една невъзможност за предишното съществуване. Абе, гледайте филма, там е разказано всичко просто. Да. И вече, нали, към третото нещо, което е тази глазура, която ти просто в един момент не издържаш на това. Точно на, така, на, да. На света, в който попадаш. Това така е, си мисля, че аз е причина. Милене, това е отмъщението на известността. Това е един много сериозен, много важен въпрос за всички, които искат да стават звезди. Значи, тези хора имат фенове. Те имат обожатели. Обаче... съответната публика... Там има нерядко, има луди да, хора сред тия съответната публика да иска звездите също да им обръщат внимание. И когато не им обръщат внимание, почват да ги ненавиждат. Аз съм сигурен, че ти днеска си чел в Твитър най-различни коментари, интерпретации, майтапи и така нататък. Аз се обясних, писах във Фейсбук, че ще ти гостувам. И почнаха едни надписи, значи вече мога да изпиша по SMS и така нататък. Тоест, хората си схващат нещата на едно много по-битово, по-всекидневно ниво. Въпреки, че в случая ние трябва, наистина и тук с Мира съм съгласен, че ние трябва да подходим и съвсем човешки. Значи, в края на краищата нали, става няма дума... голяма разлика, особено после когато... те имат 6 деца. Не. Три техни, най-важното е това, че все пак те са нали, здрави и живи, но има случаи наистина трагични в Холивуд, когато тази публичност води до самоубийства и до наркотични и всякакви други зависимости. Много страшни. Да не говорим, а пък за принцеса Даяна веднага се сещам, като просто и в буквалния смисъл на думата стана жертва на тази публичност и на тази папарашка стръв. Да бъде хваната някъде. Аз съм скептичен. Има така наречени celebrity marketing, където всички тези неща са отрепетирани. Например, на времето, когато тръгнаха като бум слуховете, че Ричард Гир и Синди Крофорд ще се това разведат, е страна, те направиха цяла кампания, платени публикации в големи вестници, като International Herald, Tribune, те нататък, че отношенията са ми идеални, че всичко е наред и след два месеца се разделиха. Да. Така че не бива прекалено наивно да подхождаме не, към наивно, това, което става. Ситуация не разбираме всъщност дали това няма да се окаже поредната раздяла в кавички. Защото, пак казваме, това са двойка, която е разделена много пъти. И нищо чудно. Има изказване на техен адвокат. Не. Не, според мен не. Не, но да го направят 12... CNN Breaking News, това не може не. Да е слух. Ето измести 12... новините за президентските да. Избори там, да. Така че. И най-интересното е, че всъщност представят брат като жертвата. Тук има само едно, може би такова, като неговото конспиративно обяснение, в полза на някой от кандидатите да е това, разбираш? Да. И това беше, между другото, след като Хилари имаше, да. Да, имаше, не Хилари, имаше някакви проблеми здравословни, нали, този Тръмп отиде да му пипат косата, че му е истинска такова. И според мен е то развод удари по Тръмп. Това е конспирация. Добре, окей, благодаря ви много, продължаваме напред.